Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се на една тема, която вълнува всички в навечерието на Гран При на Италия на Монца, изпращания Иво Канин, който се интересува от горенето на маслото и пита как в крайна сметка ще бъде решен въпроса с използването на маслото в следващите състезания, не заобикалят ли Мерцедес правилата, използвайки в хода на уикенда на Монца и в следващите състезания двигател, с който направиха своето състезание на СПА. Имало източници, според които има такава договорка между Ферари и Мерцедес. В новите двигатели, които ще представят, да няма вече подобно завишено използване на маслото. Наистина много интересен е казуса с използването на масло като част от горивния процес в модерните болиди от Формула 1 и естествено много елегантното решение от страна на Мерцедес да използват в Белгия последната конфигурация на своят двигател с вътрешно горене, за да могат в следващите състезания с него и с някои от предходните мотори да продължат да използват малко по-голямо количество масло от разрешеното в новия регламент, влизащ в сила от Монца нататък, именно 0,9 литра масло на 100 км срещу 1,2 литра масло на 100 км, каквото беше ограничението до сега. Дали има джентълменско споразумение, трудно ми е да кажа, защото не знам подобно нещо да се е случило, да има подобна информация. Знам само, че наистина още по време на Гран При на Азербайджан отборите бяха информирани за това, че от Монца в следващите надпревари ще бъде намалено количеството масло, което могат да изгарят техните двигатели, било поради една или друга причина, не говорим изобщо за мощност, за каквото и да е, било заради износване. Просто всички трябва да се съобразят с това, но двигателите, които вече са използвани, запазват параметрите, които са имали в момента, в който са били вложени за първи път в автомобилите. Така че в следващите надпревари наистина моторите ще могат, използвани вече мотори, ще могат все така да консумират литър и 200 грама гориво на 100 км. Интересно е това, че според последната информация, която имам вече така в навечерието на Гран При на Италия, Ферари не са склонни да вложат веднага новия си двигател, може да изчакат още малко. При него наистина консумацията вече задължително трябва да е 0,9, не 1,2. А трябва да отбележа това, че мотора на Ферари в последната информация, която така получих, е, че съвсем не харчи по-малко масло от този на Мерцедес. Даже в Канада, примерно, количеството масло, което са изразходвали четирите двигателя на Ферари, в двете коли на Ферари, в двете коли на Хаас, е било по-високо от това, което е имало при консумацията на Мерцедес. Да видим сега какви решения ще бъдат взети, какви корекции ще бъдат направени, дали това всъщност забавяне на въвеждането на новите двигатели, ако действително се случи, не е свързано с именно тези промени. При всички случаи, мисля, че тази тема остава на дневен ред. Формула 1 е много-много интересна, но както видяхме в Белгия, както видяхме при това в Унгария, да, всеки един такъв дребен елемент на пръв поглед има своето значение при движението на автомобилите и е част от голямата битка, от големия пъзъл, в който обаче има страшно много компоненти. Има аеродинамика, още има промени в окачването, работа с гумите. Видяхме новото, примерно, предно окачване на Ферари на СПА, как добре заработи. Те работеха добре и старите гуми, Мерцедес работеше по-добре само с софт. Какъв точно ще бъде развоя на борбата, предстои да видим. Но, честно казано, трудно ми е да дам такива категории от гледна точка на морала, кое е честно, кое е нечестно в хода на една такава борба, защото всеки се опитва в максимална степен да се възползва от всички възможности, които има пред себе си, които му дават правилата, и битката е изключително интересна. Така че по отношение на използването на маслото също
Мисля, че предстои да наблюдаваме още едно интересно развитие, защото Мерцедес вече с невъзможността да развиват поне в тази посока за движещите си системи, пък и с използването и на четирите си, реално типа, четирите си стъпки двигатели тази година, за тях от тук до края на сезона ще бъде много по-трудно да променят някои неща. Да, ще могат да променят отново периферия, примерно както беше и на спа, по-леки помпи, неща, които да помагат общо баланса на колата. Но самият двигател няма да може да бъде пипан повече. Ферари ще могат да, евентуално да направят, пак казвам, ако действително тази информация се потвърди през този уикенд, че те няма да използват новия си двигател. Какво ще направят нататък, предстои да видим. Така че, благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.